Здравейте хора, днес имаме тази C класа за задни прозорци. Тук ще слагаме 15% фолио на задни странични плюс заден и мисля да ви покажа самия процес на работа или поне аз как работя. Като на първо място аз махам това уплътнение и след това си облепям тези уплътнения също, за да не влизат бокуци отстрани. Понеже го правя на one stage, както му викат. Сега, за да махнем долното уплътнение при тази C класа е много елементарно. Просто трябва да дръпнем силно тук тази кора отгоре. Фащате я тук отстрани и малко по-рязко дърпате към вас. Ето общо взето е това. Единствено се държи тук на две щипки и схващате уплътнението, понеже едно цяло, леко го завъртате, понеже минава около тази колона и само дърпате. Ето така. Уплътнението е изкарано и вече сме готови да облепим уплътненията. Нека да покажа. Ето, държа единствено тези две щипки тук отстрани. Просто началото е малко по-страшно, когато го правите, когато не се свикнали. Но е доста елементарно. Предпочитам този начин на монтиране, защото според мен това е по-правилният начин и крайният резултат е доста по-добър. Така, готови сме с облепянето на уплътненията. Освен страничните, аз обичам също да облепям и около задните прозорци. Ето така. Понеже се случва при монтаж някой път да допрете фолиото я в колонката, я в тавана, което ще вкара мръсотия или прашинки под фолиото. Така, следващата стъпка, вече след като сме облепили всичко, махнали сме уплътненията. Време е да почистим отвънка прозореца, след това и отвътре. Като за целта, пръскате се отвънка прозореца, взимате една от, продават се във всеки магазин, една такава гъба за чини, мисля, че се води, и почвате. Чистите горния ръб. Това е много важно, защото събира зверски много мръсотия, след което евентуално може би ще повлияе на монтажа. Ще имате мръсотия в горния край. Взимате парцал, запърсвате го, шпатулата и си го почиствате добре прозореца. Минавате с парцал, който е само за отвънка, го ползвате. Не се използва вътре, понеже мисля, че е ясно, че колата отвънка е доста по-мръсна и прашна и няма да е окей за вътре да го ползвате после. Така, след като сме изчистили отвънка прозореца, трябва да почистим отвътре, пръскаме го и взимаме ето такова нощче и го минаваме целия. Като гледате да не пропускате място по прозореца. Минавате го целия. Сега за ъглите, за краищата, взимате нормалното ножче и го почиствате с него. Ето така. След което с другия край. Взимате чист парцал. Забърсвате и кората, вдигаме прозореца. Пръскате в долния край. Пак го минавате с ножче.
Взимаме си дължината. Мерим 60-70 см. На 50 са обикновено на седаните. Слагаме на прозореца. Аз оформям направо за двата. Едновременно. Второто го слагаме огледално. Първото, след което пръскаме. Хващаме ги двете заедно, да не мърдат. Задължително трябва резеца ни да е нов, това се очупваме. Първото нещо, което правим е режем долната част на фолиото, като държим резеца, не е прав, не е напълно легнал, ами потъгал. След това режем страничната част, късаме навънка задължително, пръскаме отдолу. Сега местим си фолиото лекичко, около 3-4 мм, като гледаме долния край да бъде на същата позиция. Успоряваме го да не мърда. Не е нужно да вадите много от острието, съвсем малко е достатъчно. Така. Изрязваме. Освобождаваме лекичко. Горе-долу го мърдаме сега на лявата страна за пак с 1-2 мм, за да може да има пълно покритие отстрани. И леко го издъпваме надолу, гледаме да е равно двете страни. Разтопоряваме си го в горната част. Подигате си долу края и леко сваляме. Минаваме, виждаме къде ни ръбва. Отново подбиваме фолиото и само плъзгаме. Не кривите нощчето, когато режете горния край. И само преплъзвате. Сега трябва да си оформим краищата. Съвсем лекичко ги заобляте. Сега да се го правя на ръка, някой ако иска може с линейка или с някой инструмент да си ги оформите. Съвсем леко заобляме. Сега някой си помисля, че когато режем на прозореца ще го нарежем, ще ставим следи, не е така. Когато използваш правилните ножчета и също така натиска е много важен. Ето в момента сме изрязали за двете страни. Сега след като сме изрязали фолиото за страничния прозорец, понеже самия прозорец има някаква чупка, фолиото ни няма да легне равно и ще трябва да го свием за тази цел. Напръскате си го долу, слагате фолиото и го застопорявате в краищата. Изтласкваме водата надолу. Не наричат пръсти и тях трябва да ги свием.
Взимате пистолета. Сега, конвенционалният начин е да си играем един по един, да ги свием. Аз лично имам по-бърз вариант. След като е затворено, плащате го и нагрявате само долния край. Така, държите го съвсем леко пълното. Пускате и в момента фолиото вече е готово, свито и може да се монтира. След което подготвяме си го за монтаж. Поставяме го. Шпатулата минаваме отгоре. Изчистваме си горния ръб, с пръст може да го минете. И след това вече преминаваме отвътре. Сега, след като вече сме го минали вътре с ножче, подготвили сме го, забърсали сме го, изрязали сме фолиото, идва време за подготовка за монтаж. Пръскаме си отвътре прозореца. Ето така, по този начин. Взимаме шпатула и заминаваме го целия от край до край. Като или може с парцал да си го забършите, или с пръстите. Ето така. След това минаваме краищата, отгоре до долу, забърсваме. Отгоре до долу. След което вече сме готови да монтираме. Пръскаме си отново прозореца. Пръскате леко отвънка, за да няма статично електричество при разлепянето. Разлепяте малко и го пръскате хубаво фолиото. Сега, начина за прехвърляне. Хващате с едната ръка този край, слагате другата ръка под фолиото, за да може така да легне и сте готови да прехвърляте. Сега вкарваме винаги предния край към шофьорската врата. Преползвате леко надолу. Гледате да не се опира в колонки, в каквото и да е било друго. Леко потъгъл, преползваме. Леко го събираме в центъра, за да може да влезе другата страна. Намествате го. Сега минавате отвънка и поглеждате дали е покрило в двата края. Ето виждате, не се вижда бяло, ни прозира. И сме готови да го минем с шпатулата. Пръскате с фолиото с единия пръст, държите фолиото с другия и изпласквате. Двата от средата към края. Другата страна по същия начин. Така. Сега, ако ви мърда много фолиото, ако сте се направили по-мазнатичността, можете леко да го нагреете отвънка с пистолета и след това да избутате. Навате го в краищата, отгоре надолу, можете и така, нагоре. Минаваме го втори път с по-твърда шпатула, ето тази е по-твърда, за да изкараме повече вода. Много минаваме краищата. След което може да си завършите горния ръб. Сега
След като сте монтирали горния край, забърсвате се и взимате пистолета. Взимате с пистолета, ако има някъде точица, нещо, взимате чизвора, нагрявате. Минавате там, където има лека точица или някоя мърстика, нещо, ако се вижда. И минавате горния край на фолиото, за да може да залепне, за да нямате проблеми. Ето така. След което минаваме отвътре, дигаме прозореца, пръскаме и изготвяме останалата част на водата. Снимаме краищата. Втори път с по-твърдата шпатула. Забърсвате папета. Бърсвате прозореца вътре. След което забърсваме отвънка. Задължително всеки път след монтажа преглеждайте си прозореца за някакви дефекти, следи от монтаж, мръсотия. Взимате чизвора, ако има такива, и леко се заигравате и ги премахвате. Хубаво е, ако е по-студено времето, може да се го нагреете отдолу, за да може по-бързо да изсъхне. Общо взето, това е премонтажа на страничните прозорци. Големия прозорец по същия начин се подготвя както страничните. Отвънка, напръсквате си го. Минаваме го с тази гъба. Целта на тази гъба е да обере мръсотията, която е залепнала по прозореца, и всякакъв прахоляк. Следващата стъпка е да намажем прозореца, да го подготвим за свиването на фолиото. За целта ползвам нормален сапун за ръце и гъба. Пръскаме малко на гъбата на сапуна, не е нужно да отдавате. Пръскаме, мажем прозореца. Сега, след като е изсъхнал вече прозореца, правим си H патърна, или на български Н. Минаваме го горе-долу през средата, в краищата, разрязано, и го поставяме прозореца. Гледате в какви различителя прозорец. Сега спряваме се в средата и правим едно грубо оформяне. Съвсем грубо, за да може да го свием.
пръскаме тази страна. Попълваме го леко. Минаваме. Сега вече фолиото е готово за свиване. Това е разпределите малко така се впуща. Почваме да свиваме отвънка към средата, отвънка към средата. Не бързаме много, свиваме горе-долу по 4-5 см. За да е по-лесно, разделяйте прозореца на 4 C1 квадрата, си го представите. Първи, втори, трети, четвърти. Свивате първо едната част, после тази, след това преминавате от другата. И естествено почваме пак от края към средата, от края към средата. Можете с тази ръка леко да го надигнете, ако е по-трудно свиването, надигате леко и нагрявате малко над началото на пръста. След което отпускате, не задържате на отпуската. Отпускаме. Има различни техники и доста по-сложни прозорци. При техника, например, е нужно да се опълва фолиото. Също. И сме готови, реално ни трябва малко след тези точки да бъде светофолиото и сега следва да го изрежем. След като вече сме го свили, изрязали сме го, оформили сме го, трябва да го пренесем отвътре. За целта, преди това, хубаво да си го напръскаме прозореца и да му минем краищата. Ще го правим това, за да може, след като разлепим предпазния слой, когато пръскаме да не се стича мръсотия или нещо каквото има около него, за да влезе под фолиото. Виждаме отвътре.
и си го минаваме последен път преди монтажа. Сега последно пръскаме вече. Това е за монтажа, хубаво е да бъде малко по-мазна течността. Тук пръскаме от средата към края, както и тук, за да ви бъде по-мазна течността и да можете по-лесно да си прекозните полето. Пръскаме го, гледаме горния край, да не пръскаме прекалено много, за да не се стича от тавана надолу някаква мръсотия. Пръскаме се отвънка, за да няма да намалим стъчно перечеството. Нарекаме, пръскаме. Вдигаме. Така. Пускаме да леги на ръките ни. Това така трябва да изглежда преди монтажа. И влизаме много внимателно. Тук сме го пренесли вътре, внимателно. Поставяме долната част на прозореца. Тук гледаме, нали, все пак краищата да не се допират много до колонките. И препозваме. Вдигаме леко полето. Пак препозваме. Пак леко вдигаме. И пак препозваме. И така, докато не влезе цялото фолио, наместите, ако има нужда, да не е от едната страна повече, да е влязло от другата. Така. Наместите и вече, когато сте го сложили най-долу, ще го донамествате вече горния ръб. Ето така. Сложите, пръскате се големите балони. Избутвате я настрани, наляво надясно, за да не го пречупите, когато минавате с шпатулата. При монтажа почваме около една педя под горния край, като почваме от средата към края. Средата към края. След което изтласкваме водата нагоре. Другия край. Хубаво е да си го потушите, за да не се стича надолу. Почваме вече долната част. Пак центъра към края. Разтегляме полето. След като вече сме стигнали най-долу, вземаме сайдслайпа или подозера и почваме от средата навън. Най-долната част, там където не стигате, вие сте станали с подозера. Минавате, за да може да залепне. По поминаване с подпърда шпатула. Да избутаме максимално много вода. Това е долната част, сайдслайп и булдозер.
или титан. Забърсване. Това е крайният резултат. Перфектно монтирано фолио. Сега остава ни да монтираме само малките, да ги оформим, да ги вирижим. Зарязали сме се парче фолио. Сега за да е по-лесно при някакви коли, направо взимаме правия ъгъл тук, правия отдолу. Позиционираме го. Вземаме долния край. Страничния. Искаме отново наместваме, така че да виждаме къде са точките, къде свършват. Разтопоряваме и режем около милиметър 2 след края на точките. Ето. Лепаме го. Заобраме си краищата. След което сме готови за монтаж. Пръскаме. Забърсвате шпатулата. Чакай се, тая пак много. Вече сме готови за монтаж. Пускате прозореца, почувствате, естествено забърсвате си шпатулата след всяко минаване, след като е почистено, пускате, пускаме фолиото. И го лепим, като гледаме да не го допираме до да не го допираме до колонки и така нататък. След което пускаме отвътре. Препоръчвам, когато монтирам тези малките, да си го нагреете отвънка и така. Нали, да ги минете с шпатулата. Реално нагряваме прозореца, след като сетим, че почне, нали, вече да пари, дали може да държим ръката върху прозореца, вече може да минем с шпатулата. Добре, мисля, че вече е достатъчно топло. Защо го правим това? Защото когато минем с шпатулата, фолиото направо залепва и ни ходи наляво и надясно и не се борим с него. И е готово. Така, готови сме с C-класчиката, стана бомбон. Екстра е.
задни прозорци на 15%. Ето. Колата стана топ. Най-важното е, че ще пази от слънце и от UV лъчи. И това беше, хора, за монтажа на тази кола.